Зад мен е руското посолство, а само на 10 метра от него има билборд с реклама, но не на Цеца Величкович за концерта и във Варна, а на зенита, на тъпотията на неолибералите в България. Ето вижте. Билборд, който прокламира чуж лидер и неясни послания. Разбира се, всички знаем, посланието тук не е Москва, но втората част някак си не става много ясно. Вън, руснаците от язовир Искър не мога да разбера. Може би някакво ограничение да не плува Путин и Митрофанова в язовира или въобще всички руснаци. Това, разбира се, го махаме, тъй като е поредното безумие на нашите либерали. Но, паралелно с това, те са организирали инициативен комитет, който се състои от професори, академици и уважавани архитекти за създаването на нов паметник на мястото на паметника на Съветската армия. Имам само един въпрос към всички тези знатни хора на българското изкуство, архитектура и наука, както се казваше. Дали има друг тип квалификация, като например за работа с флекс или с заварачен апарат? Защото всеки здраво мислещ човек в България много добре знае как ще приключи войната в Украйна. И тогава може би ще им се наложи с флекса да нарежат току-що направения на нов паметник, а с заварачния апарат да заварят стария. Защото пък всички знаем, че тук не е Москва.